В областта на изобразителното изкуство, статуетката Златна ръчичка не ни беше трудно никак да се спрем на този човек, който я получава, защото той работи много. В изложби, когато трябваше да направи една картина, той правеше две. Беше ненаситен за експериментиране с творчески материали и много помагаше на своите съученици и беше пример за училище. Много е важно авторът, който получава тази награда, да бъде пример. Така че обявявам наградата Златната ръчичка за детско творчество на автора професор Пламен Братанов, специално изработена за нас, на ученичката от втори клас Елица Станиславова. В нашата малка група, но с много обич работила, ние отличихме също един човек, който е наистина начинаещ, но е пример с поведението си, със своята нежност, плахост. Така че аплодираме и младите таланти. И следващия човек, който ще получи Златната ръчичка, това е Виктория Даскалова за раздел 2.